Тимовете на Локомотив Мездра и Спартак Плевен си поделиха по една точка, след като завършиха наравно 0-0 в матч от 25-я кръг на северозападната В група. От ремито се възползва отбора на Ян Трагаборо, който победи с 2-0 в Горна Оряховица и излезе на третото място с точка преднина пред мездренци. Вчера на градския стадион футболистите на Локо имаха превъзходство през целия матч, но изпуснаха редица добри положения за гол. Въпреки това гостите можеха първи да поведат, след като Ивайло Иванов останал непокрит в малкото поле, не успя да отбележи гол. В 18-та минута Страти Илиев центрира от фаул в пеналта, където защитник Ковачев стреля с глава, но над вратата. Само 3 минути по-късно Младенов на 5 метра от гол линията би над гредата. В 28-та минута след изпълнение на фаул за мезденци, Ковачев от няколко метра не успя да стреля във вратата. През втората част железничарите бяха още по-активни. В 55-та минута Борисов центрира към Златков, който от 10 метра отправи удар с глава, но вратарят Тодоров улови топката. 5 минути след това пък Младенов центрира към Георги Иванов, който обаче с глава стреля фаул. След това и Цветанов след двойно подаване с Георги Иванов излезе срещу вратаря, но би в него. Най-добрата възможност бе в 84-та минута, когато Златков изведе Цветанов само отляво, той прехвърли технично вратаря, но топката се спря в напречната града. В края на матча гостите можеха да стигнат до гол, след като Валентинов получи топката, останал сам пред вратата, но стреля над нея. Секунди след края на матча реферът Никола Атанасов показа червен картон на нападателя на Локо Петър Златков за обидни реплики към него. Следващият двубой на железничарите е в четвъртък, когато тимът гостува на втория в класирането Ботев Козлодуй.